Здравейте! Социална мрежа започва с нещо не просто нередно, а смъртоносно. За пореден път каруца стана причина за край на човешки живот. 24-годишен младеж загина при сблъсък с каруца късно снощи. Първобитното превозно средство е било на главния път без светлоотразители. Младежът е издъхнал минути след инцидента, а водачът на каруцата се отървал с леки охлузвания. В края на октомври миналата година при подобна катастрофа загинаха младеж и девойка от Казанлък. Последваха протести срещу безразборното движение на каруци по пътищата на България и искане за забраната им. Но ето, виждате на кадри от Пловдив. Те се движат и празнуват. Живеят си живота. И отнемат този на другите. Вижте темите и гостите ни днес. В социална мрежа очаквайте. Безкръвен метод лекува щадящо миомни възли. Какво представлява емболизацията на доброкачествени тумори в матката и в кои случаи се прилага? Разговор с началника на клиника по инвазивна кардиология доктор Ивета Ташева. Според шофьори, новият закон за движение по пътищата няма да намали жертвите. Кои са основните причини за тежките катастрофи и как може да намалее броят на загиналите и пострадалите при пътни инциденти? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. 40% от жените страдат от миома, а повече от 50% от гинекологичните операции в световен мащаб са свързани с миома на матката. И докато преди заболяването засяга жени в по-зряла възраст, днес се диагностицират и пациенти на 25 години. Какви са причините и възможните лечения ще научим от доктор Ивета Ташева, началник на клиниката по инвазивна кардиология в Аджиба Дем Сити клиник, сърдечно-съдов център в София. Добре дошла. Здравейте. 40%, ако сравним с статистики от други страни, много ли е, малко ли е, в средата ли се намираме? Еми, реално е в средата. То не е свързано с раси, с различни националности. То просто засяга всички жени. Обикновено има генетична обусловеност. Даже в някои случаи между 35 и 50 години е по-голям процент, даже от 40. Но хубавото е, че това е доброкачествено заболяване. И реално то не налага лечение, ако пациентките нямат симптоматика. Като най-често симптомите са обилни кръвотечения, водещи до спад на хемоглобина, болки в малкия таз от нарастване на матката. Възрастта обаче какво значение има? Възрастта е раждане. Дали са раждали жените или не. А, това е по-ключов фактор, отколкото напредналата възраст. Да, защото при нераждали жени нещата стоят малко по-сложно. Дори след имболизация или след миомектомия има описани такива случаи на забременели, износили бремени децата си, но така или иначе риска вече от бременността става по-голям. Но самото наличие на миомните възли също прави риска на бременността по-голям, така че смисъл такъв има публикуване данни с имболизации на нераждали жени, при които доста голяма част от тях успяват да забременеят и да износят бременността. След малко ще ми кажете повече за имболизацията. Интересно ми е обаче защо възрастовата граница пада. Ние обявихме преди жени над 40 години обикновено са страдали от тази диагноза, докато днес и 25 годишни момичета имат оплаквания. Еми първо сега може би по-рано се диагностицират, защото вече е образната диагностика много напредна. И второ, както знаем, че пубертета настъпва много по-рано, съзряването на жените настъпва по-рано. Колко време можем да живеем с тази диагноза, без да сме наясно с нея? Има ли... Ако няма симптоми, ако не ходи на контролни гинекологични прегледи, може дълго време да се живее. Без никакви оплаквания? Да. Кои са все пак симптомите? Вие казахте някои от тях. Основно е кървенето, което води до тежък спад на хемоглобина. Другото е притискане на органите в малкия таз, нарушение в уринирането от това притискане. И в общи линии това е изявата на заболяването. Като най-честата причина е кървенето, обилното кървене и много ниски стойности на хемоглобина. Примерно идвали са пациентки с 60-70 хемоглобин, което е тежък анемичен синдром. Но това предполагам в по-напреднал стадий обаче. Да, когато вече си има клинична изява. Те предизвикват това кървене. Какво представлява емболизацията като начин на лечение на миомата?
Реално това е алтернатива на хистеректомията. Хистеректомията е оперативно премахване на матката. Използва се при жени, които първо имат желание за тази процедура, т.е. не искат да им се направи хистеректомия, тъй като ембулизацията е неоперативен метод. През брахиалната артерия или през феморалната артерия се стигат до артериите, които кръвоснабдяват матката и там се поставят микросфери в, селективно в двете утерини артерии и те се запушват. Доколкото знам, през ръката ли се минава? Ние го правим през тук, през брахиалната артерия, но в други страни го правят и през феморалната артерия, т.е. през крака. Сложна ли е тази процедура? Крие ли рискове? Всяка процедура крие рискове, като по сложност не е сложна. Въпросът е, че рисковете са от пункционното място. Много често може да се получи, ако пациентката се движи ръката след това, може да стане малко хематомче. Понякога може да стане псевдоаневризма, това е комуникация, която да наложи оперативно лечение, но това са много редки случаи. Най-сериозният проблем е след ембулизацията е болките, които получават пациентите, поради което ние слагаме епидурален катетър и те са на болкоуспокояващи медикаменти поне 24 часа. Много са сериозни болките, така ли? Силни са, колкото по-големи са миомните възли, толкова са по-сериозни. И реално това определя нашето поведение да го правим по този начин, за да няма да се чувстват по-комфортно пациентите. Но самата операция е без опойка. Жената е в пълно съзнание, ние се разговаряме с нея. Реално след това може да се движи и на втория или третия ден, зависимост вече от болковия синдром, ние ги изписваме. А във всеки един случай ли ембулизацията е възможен вариант и спасяване на матката? Има няколко случаи, когато не се препоръчва. Това е ако миомният възел се намира вътре в кухината на матката, тъй като той може след ембулизацията да тръгне да излиза и пак да трябва гинекологична намеса. Но тая гинекологична намеса може да бъде само хистероскопия, което пак да предотврати оперативната намеса. Ние имахме един такъв случай с един акушер-гинеколог. Имаше 4 см миомен възел вътре в кухината и другите са в самата стена на матката. И след ембулизацията той е възел намалял до 2 см и няколко месеца по-късно те го извадиха хистероскопски. Един вид напредък на медицината или? Да. И комбинираният подход към пациента е много важен. В смисъл такъв трябва да има задължително колаборация с гинеколозите. Искам да се обърна и към нашите зрители. Ако имате въпроси към специалиста или мнение по темата, 0889-48-03 и 0889-48-05 са телефоните, на които можете да се свържете с нас. Добре, а когато запушвате артериите по време на ембулизация, това води ли до проблеми с кръвоснабдяване на матката? Ами, значи, самия метод е създаден така, че тъй като артериите, които влизат в миомните възли, са с по-голям диаметър, отколкото тези клончета на артериите, които влизат в нормалната тъкан. И ние като използваме по-големи като размер микропартикули, запушваме основно големите съдове, които отиват към миомните възли. Така че реално таргета е миомните възли да се ембулизират. Какво се случва след операцията с пациента? Има ли риск от повторна поява на миомни възли? По принцип около 20%, това всъщност е недостатъка спрямо хистеректомията на ембулизацията, че може да има рецидив и в 20% да се наложи повторна процедура. А кога се ние до сега не сме имали такъв случай. Надявам се и за в бъдеще да, така да продължаваме. Има ли медикаменти, с които това се избегва или просто профилактични прегледи трябва да се прави? Профилактични прегледи е основното. Аз препоръчвам на първия месец, на третия, на шестия, на първата година да ходят редовно при гинеколог и съответно да ми носят резултатите, за да виждам как протичат нещата. А кога е възможно изобщо медикаментозното лечение на миомата? По принцип, доколкото знам, има хормонални препарати, които обаче при напреднали миомни възли вече не са ефективни. Добре, малко повече за хистеректомията, защото това е нещо, което ужасява жените. Какво да правят, за да не стигат до този момент? По отношение на миомните възли? Да. Реално профилактика на нарастването няма как да се направи. Те продължат ли да нарастват и има ли клинични симптоми, просто са индицирани за някакъв вид лечение.
Сега гинеколога е този, който може да препоръча да се направи само миомектомия лапароскопски, което означава само да се махнат възлите, което е един добър вариант, но понякога има страшно много миомни възли и това, нали, не е удачно. Така че самите пациентки, според мен, трябва да са по-информирани и да знаят за съществуването на този метод като имболизация на миомни възли. Имате ли някои по-тежки случаи, на които сте успели да помогнете някои по-млади пациенти? Имаше едно момиче, което не беше точно с миомни възли, беше с АВВ малформация. Това е връзка между артериите и вените в малкия таз, която не можеше да забременее. И след като я направихме имболизация, роди здраво и хубаво дете. Също така имахме още един много интересен случай на млада пациентка, 43 годишна, която беше с много напреднал карцином на шийката на матката. В смисъл беше толкова голям, че беше притиснала уретерите, бъбреците бяха отведени с нефростоми през коремната стена. И това нещо се случва без пациента да има никакви оплаквания? Тя си е имала, но най-вероятно ги е неглижирала. И отива при гинеколозите с много тежко кървене, с хемоглобин 60. Те правят тампонада, влагалищна тампонада. И понеже не подлежи нито на химио, нито на лъча. А какво е това, което казахте? Поставя се тампон във влагалището, за да притиска съдовете и да спре да кърви, но това не се случва. И тъй като тумора е много напреднал, не може да се подложи на операция, не може да налъчи химиотерапия заради кървенето. И благодарение на колаборация вече онколог и гинеколог, те предложиха да направим имболизация, която ние направихме. И на следващия ден и беше махната тампонадата, т.е. беше спряла да кърви. И тази жена до ден днешен провежда лъчи и химиотерапия и е жива. Страхово. Това са 2 години по-късно. Да. Така че имболизацията като метод има приложение при много различни видове заболявания. Просто е необходима намеса на време. Ще ми разкажете за това след малко. Кажете обаче как това се отразява, тази диагноза се отразява върху качеството на живот на пациентките. По какъв начин влияе? По принцип те попълват едни въпросници точно за качеството на живот, защото реално, нали, ниския хемоглобин предизвиква лесна умора, недостиг на въздух, болките постоянните в малкия таз също намаляват качеството на живот. И след имболизацията, първото, което става в първия месец, те самите миомни възли не изчезват. Те просто във времето намаляват и просто се променят консистенцията. И още първия месец качеството на живот се повишава изключително много, тъй като реално симптомите са намалели. Някъде до 6-я месец, до първата година, се очаква най-крайното намаление на обема на миомните възли. А менопаузата има ли отношение към тези процеси? Да, има. Менопаузата е един вид самоизликуване на миомните възли. Затова и много подходящи за нас са такива пациентки, примерно 2-3 години преди менопауза на 45-48, тъй като след имболизацията те влизат, нали, няколко години по-късно в естествения ход на менопаузата и реално провеждат радикално лечение на миомните възли. А много възрастни пациентки имате ли и при тях не е ли по-рискова тази процедура? По принцип, има ли при възрастна пациентка миомен възел, винаги трябва да се търси суспекция за нещо по-лошо, тъй като би следвало миомния възел вече с настъпването на менопаузата да не е активен. Там така какви... че там нещата са по-скоро за гинеколозите. Ага, ясно. Защото трябва да се види хистологичен вариант, дали има злокачествено заболяване. Превенция на миома има ли? Като начин на живот, имуностимулатори, някакви медикаменти, които да взимат жените, за да избегнат? Не, за жалост, това е единственото, за разлика от сърдечно-съдовите заболявания, където превенцията е основното нещо. Да. Тук е по-скоро фамилно обременение. Късмет, съдба. Да, точно така. Вие казахте обаче, че и генетиката има отношение. Тоест, ако имаме в рода си... Рода се очаква, да. Да има и в следващите поколения. В какви други ситуации имболизацията е подходящ подход? Ние правим имболизации на карцином на черния дроб, който пак по същия начин влизаме с частици, които обаче са натоварени с лекарство, което е цитостатик. И реално с много по-малка доза ние запушваме храненето на този тумор и поставяме локално цитостатик. И така се избягва
страничните ефекти на системната химиотерапия. Естествено, там са показани, строго определени пациенти са показани за тази процедура. Тоест? Тоест да са в... да е една лезия по-голяма или най-много две, да са в определен стадий на цироза, защото те често стават на фона на цироза. Емболизация правим на тумори, на бъбреци. Имаме зрител. Здравейте! Здравейте! Добър ден! Искам да помоля лекарката, която е във вашето студио, да ми обясни по най-простия начин, в най-общи линии, разликата между киста и миома. Между какво? Не ви... Киста. Киста и миома. Киста? Да, благодаря. Киста и миома, да. Значи миомата се образува в матката, а кистите обикновено се образуват в яйчниците. Това е основното. Да, да. При кистите там това е гинекологичен проблем. Вие нямате отношение към... И съвсем далеч по-безобиден. Да, зависи. Все пак трябва да се изследва кистите, да се наблюдава, защото и тя може да се... да стане злокачествена в даден момент. Но това си е гинекологичен проблем с цяло. За карцинома на черния дроб споменахте през годините. Как се развива броя на диагностицираните, тъй като наскоро имаше статистика, че сме една от най-пиещите страни в Европейския съюз. Предполагам, че употребата на алкохол е пряко свързана с заболяване на черния дроб. Да, ако цирозата е алкохолна. Също така другата причина е хепатит С. Това е също много често срещана причина. А иначе пак ще повторя, че с новите образни методики много... При много повече и по-млади пациенти се установява тая диагноза, която така като цяло не е с много благоприятен характер. Увеличават се, да, и пак се намалява възрастовата граница. Точно така. То за всички онкологични заболявания реално това се наблюдава. Така ли е? Да. Просто защото се регистрират по-рано или според вас е влошено качеството на живот, откъдето? Ими специално за България мога да твърдя, че и храната, и въздуха, всичко не е особено чисто. Но, нали, още никой не е доказал в крайна сметка тая връзка, но реално при нас има много карциномно болно. Превенция на този карцином съществува ли? Пак свързана с начина? Да се намали пиенето, естествено, когато е алкохолна генезата. Само това? Иначе, вече ако е хепатит С, трябва да се лекува активно. Има се и лекарства, с които се провежда активно лечение, така че... Отново зрител. Добър ден! Ало, добър ден. Как се... Митко Горов се казвам от София. Слушам. Искам да попитам при какво заразяване от безразборен секс се получава глаукома на очите. Просто ме интересува. Вие дали разбрахте какъв специалист имаме в студиото? Нищо общо, господине. Нещо по темата, ако искате да попитате. Ами да, точно защото... Знам, че още от древността в римско време, там Калигула и тия работи, е имало, нали, такава ванханалия и главно жените от безразборен секс са получавали глаукома на очите. Ага. Как става това и защо става това? Благодаря ви много за този въпрос. Благодаря на вас. Предполагам, че ви е трудно да дадете отговор. Добре. Някакви симптоми първични, в които карцином би могъл да се хване в ранен стадий? Ми, често много късно се проявяват симптомите, затова е хубаво да се ходи редовно на профилактични прегледи. На абдоминална ехография, на гинеколог, на ехокардиография, на помолог, в смисъл трябва да се сериозно наблюдение, тъй като когато по-голямата част от карциномите, когато се открият, вече са доста авансирали. Особено на белия дроб и там прогнозата е много лоша. Неприятно. Повечето специалисти, които идват тук, говорят за профилактика. Увеличава ли се здравната култура на пациентите по ваши наблюдения в това отношение? Еми специално при нас идват вече много млади пациенти, които идват точно с конкретна цел профилактичен преглед, без да имат някакви оплаквания. Нали, правят си пълна кръвна картина, липиден профил, кръвна захар и идват за консултация с кардиолог. Така че мисля, че има голям прогрес в тази насока. В тази култура, да, здравна. Да. Освен карцином на черния дроб, при какви други диагнози емболизацията би могла да бъде спасение? Ами, при остро кървене от гастроинтестиналния тракт също може това да се направи. Представя? Това е кървене от дебелото черво. Там
трябва да се направи скенер по спешност и да се открие клончето, което реално предизвиква кървенето. И ако се запуши успешно, може да се спести операцията. Това не винаги става в 100%, естествено. Нали, винаги коремният хирург трябва да е наблизо, за да, ако се наложи спешна операция. Но емболизацията се използва и при аневризми в мозъка. Поставят се койлове. Това са метални пружинки, които запушват аневризмата. Също така, както казах вече, и при тумори на бъбреците се прави емболизация. При хиперплазия на простатната жлеза също се прави. То е аналогично на емболизацията на миомните възли, само че при мъже там се запушват артериите, които кръвоснабдяват простатата. Още един зрител. Добър ден. Как се казвате и откъде сте? Мария, съм от Благоевград. Здравейте, Мария. Вие сте? Здравейте. Искам да попитам лекарката. Аз имам такъв проблем. Просто ми изпаднала матката при раждане ли, от тежко вдигане ли. Това опасно ли е? Благодаря ви за този въпрос. Със сигурност е опасно, ако това изпадане на влагалището е толкова сериозно, но затова пак отново трябва да ви отговоря гинеколог. Просто да отидете на преглед, госпожо, при подходящия специалист. Възможно ли е, попадайки при неподходящ лекар, пациента да не получи достатъчна информация за тази процедура емболизация и да се стигне до по-инвазивен метод, при положение, че може да се спаси органът, така? По принцип, голяма част от гинеколозите не са информирани за този метод. А тези, които са информирани, естествено не го одобряват. Защо? Ими защото всеки обича да прави това, което е в неговата област. Нали? Не са наблюдавали много такива пациентки, нямат обратната връзка. Ако аз съм убедена, че те, ако имат тази връзка, ако са изпратили няколко пациентки и после видят резултата, да, самите те ще предпочитат да ги пращат, защото в крайна сметка пациента си остава техен, не го открадваме по никакъв начин, просто свършваме работата. И обикновено гинеколозите, които са оператори, предпочитат те да оперират, както е нормално за всеки специалист. Комплексното лечение, доколко е развито у нас в този ред на мисли, вие споменахте вече, че е много важно. Еми, това е основното. Аз работя основно с двама гинеколога. И реално пациентките сами ме търсят, много рядко изпратени от друг гинеколог. Най-често те са научили от медиите. Тоест, или от интернет. Информираността в случая на пациентите е ключова. Да, точно така. Добре, съвети към тях да ходят на профилактични прегледи и да четат. Това е сигурно, да. И ако имат някакви въпроси, винаги могат да се свържат с мен. Много ви благодаря за това гостуване. Мисля, че бяхме полезни и на нашите зрители. И аз благодаря. Уважаеми зрители, останете с нас, защото веднага след новините, които ще ви представи Десислава Пейчева, ще си говорим за промените в закона за увеличаването на часовете по кормуване за кандидат-водачите, както и за точно младите водачи, като може би най-рисковия фактор на пътя. Останете с нас.